Здравейте! Наскоро сте станали родител на детенце с спина бифида или хидроцефалия, или и двете. Честито, бебче! Аз съм майка на дете с спина бифида и хидроцефалия. Не мога да дам прогнози за вашето дете или да ви кажа какво ще стане с вашия живот, но мога да ви разкажа за мен, за моето семейство, за нас, за нашето семейство, за нашата общност. И вие да прецените доколко вашето дете и вие имате шансове. Всички родители на деца с спина бифида с хидроцефалия в България сме на среща, готови да протегнем ръка, да ви дадем съвет, да ви разкажем през какво сме минали. Казвам се Николай Пенчев от град Габрово. Имам дъщеря, която е с спина бифида родена. И вървим по пътя на... по който вървят всички други семейства с този проблем. Ние лично не знаехме, че ще има проблем по време на бременността. В момента на раждането разбрахме, че има спина отворена. И така, още на същия ден беше оперирана. Болницата в Габрово осигуриха транспорт. Първата операция беше неуспешна и се наложи след 6-7 дни. На седмия ден се направи втора операция, която беше вече успешна, но минаха няколко месеца, докато заздравее раната, защото нали, две операции една върху друга, на 11 часа в беби, беше първата операция. Значи беше трудно. Може би най-трудното беше след първите, значи може би по времето на двете операции първите, нали, беше много трудно, докато нали, ние не знаехме точно как за какъв проблем става въпрос. И може би тогава нали, очакваше се и нали, може да стане най-лошото в крайна сметка. Докато не излезат от операция, да разберем, че нещата нали, едва ли не са поправими до някаква степен. Най-вече и семейството, приятели, роднини главно. Нали, то става много бързо и ние не очаквахме. Да съжалявам, не съжалявам, защото сме го правили, нали, всичко е правено. С идеята да се подобрят нещата, всичко сме го правили за нейно добро. Не знам, може би има някои грешки, то не са толкова от наша страна, колкото не сме били запознати. Ние специално клапата я сложиха на втория месец. Нали, тя нямаше вродена хидроцефалия, тя се получи вследствие нали, на операцията, на затваряне на спината. И на нас тогава нали, смисъл казаха, че трябва да се постави клапа. И ние поставихме. Ние не сме имали проблем с тази клапа до сега. В смисъл, една дребна инфекция тук на пътя на катетера беше станала, но с антибиотици се нормализираха нещата. Не сме имали проблем да внимават за да се отиде при точния специалист, който да оперира точно този тип проблем. Когато се появи този проблем, да не се бърза нали, да се оперира едва ли не точно, незабавно на момента, а да се избере точно определение най-добър специалист в тази област. Защото, както каза тогава докторът, който я оперира, тази операция се прави един единствен път и трябва да стане от първия път. Не да се пробва втори, трети и така нататък. Там е много деликатно място, знаете, пластика се правят и трябва да стане от първия път. Искам да кажа на бъдещи родители на такива деца, нали, дай Боже да не се случват, но все пак това е факт. Да не се предават и да се борят и да правят всичко възможно и нали, децата да се подобряват. Всички ние сме на среща и успех!
моста, моя маничка звезда. Ты високо си над нас посияй на осе ума. Обичам те!